Ага, ами успех тогава. Благодаря. Добре, аз не видях къде е проблема Враца, но както и да е. Да. Пожелавам ви успех. 6 минути до 12, уважаеми дами и господа. Това е, предупреждавам ви, това е последното обаждане, тъй като в крайна сметка всяко нещо си има начало и край. Здравейте, как се казвате? Ами Десислава. Десислава. Да. Здравейте, Десислава, какъв е проблема? Проблема е много голям. Добре, всички проблеми са или много големи, или много сложни. Така, вашия е голям. Да. Добре. Сме се събрали 4 момичета и не можем да отидем никъде, не можем да се намерим гаджета, пък сме много готини пичка. Извинявайте, ама чистосърдечно казвам, според мен сте много смотани. Ти ли? Да. Защо? Ами, как може да се саморекламирате, чакайте сега, уважаеми слушатели, останалите, този израз го вкарвам в кавички, че сте, както вие се изразихте, много готини пички, пък не можете да си намерите гаджета. Просто се търсим. А, стоите самички в къщи и си ги търсите? Да. Ами проверихте ли под леглото, може да... може да има там някоя, вижте и в банята. Еми може и да има. Еми тогава, извинявайте, аз когато в уния времена, когато си търсих гадже, не съм го търсил никога вкъщи. Повярвайте ми, доста безполезничко е. Просто така си ги търсим, да не се обадят по телефона. Вие като намусените девици сега трябва да ви се обаждат. Вие ли сте назорили момчетата се? Чакай да се разберем. Така просто. Хубаво, айде, вече, щом сте я докарали до този хаос, че в 12 часа да търсите някой да ви се обади на телефона, наистина сте много зле. Дайте си телефона, айде. Ще ви уредим и вас като за последно. 88 34 34 84 8834 84 4 девойки, които се кълнат, че са много хубави, много такова, голяма работа. Обаче са се завряли вкъщи и си търсят гаджета. Ако някой чувства тази оферта като примамлива, 883484. Това беше всичко в какъв е проблема. Не знам какви проблеми разрешихме днес.